Генка Шикерова от BTV предава на живо от язовир Студен кладенец. Това в момента, което виждате, е Станислав Бучаков. Пуснал е тото и е спечелил шестица преди 10 минути. Хванал е дъното най-вероятно и в момента Савиджиер е това. И това го е фанал. Чай, че са два. То на тънкия. Ето не е ли? Този ама белия. Да. Той е фосфорисциращ. Да. Значи Станислав Бучаков в момента е фанал една автомобилна гума и тук успешно се опитва да заблуждава бедните зрители за това, че... Значи Сома е женски, защото е в женски род му говори. Уж бил уморен, ама уж. Я да видим какво ще излезне на самом деле. Даже за да разчупим обстановката ще пуснем малко музика. Голям. И ето момента на истината. Първо иззад балончетата. Това е 3-4 пъти вади вече балон. Между 15 и 20 кг. Не знам колко е. Като го гледаш. Сома... 20 има. Ще го будеш ли? Искаш ли ръкавици? Сега ще направим малко подводни снимки. Какво трябва да бягаш? Ето го щастливия риболовец. Сега ще го покажа. Не. Искаш да го пана сърто? Той е с два воблера пана. Ако искаш щипката да дам. Аз ще ти кажа, чакай, ще дойда да ще го фана с щипката. Сам че не знам какво да го правя като фана. Ти имаш ли GoPro, бе?